Сега вече малко поостарели, но с млад дух ще продължаваме да го градиме. Ние винаги имаме мечти. Човек е голям, колкото се гледа и мечтите му. Добре дошли на всички на нашия малък спортен празник. Това е първото шоу в нашия прекрасен град. Това, което са приготвили нашите деца, е нещо невероятно. Надяваме се, че това ще бъде интересно за всички. Благодарим на всички, които дойдоха при нас. Може би някой ще закъсне, някои са подранили, някои погледнаха в кухнята ни. Нека сега нашите юнаци да излязат на сцената. Хайде, юнаци! Хайде! Всички излизаме на сцената. Овации за нашите малки карапръсти. Хайде, големи малки! Хайде, треньорите да подарят кумът. Прекрасни фланелки. Прекрасни фланелки имат нашите юнаци. Хайде, да ще направите ли каратистки поздрав? Един от треньорите Ос. Ос на японски значи здравей. Така, хайде да загрееме. Нека под ръководството на Епсел да започне загрявката. Бегам всички кръг около душеците. В спорта трябва да се загрее, защото тялото трябва да се подготви. Както машината загрява, така и човешкото тяло загрява. Нашето тяло е една перфектна машина. Благодарим на нашия спонсор днес, фирма Бритус, която предостави възможността да имаме фланелки и да направим това шоу днес. Овации за фирма Бритус. Така, достатъчно. Сядаме долу. Така, Дарко да излезе отпред и нека най-малкият треньор да покаже как се загрява. Започваме да загряваме. Тялото се подготвя, загрява, за да може сухожилията и мускулите да са както трябва. Ние имаме клуб отскоро и благодарим на общината за предоставените ни възможности. Надяваме се, че нашите малки юнаци ще покажат и достойно ще защитят честта на полски тръбеж в бъдещите битки, но най-голямата битка, това е битката със всеки един от нас. Най-силен е този, който побеждава себе си. Днеска ние сме се събрали на този спортен празник, на нашето шоу по бойни изкуства, за да видим какво са подготвили нашите юнаци. Хайде сега преминете по двойки вече, леко сме се подготвили, преминете по двойки и да направим нашето комите. Всеки да покаже това, което е научил. Хайде преминете по двойки. Така, след като загреем тялото, обикновено започваме работа по двойки. Комите. Живе! Всеки със всеки. Всички работят. Достатъчно. Хайде сега по местата сядаме и дадем възможност на групата по йога и таебо на местата на столчетата, имам предвид. 1, 2, 3.
Бързо, бързо, бързо. И така овации за нашата група под Таебо и йога. Обикновено подготовката не е свързана с физически упражнения, но и с много знания от медицина, анатомия на човешкото тяло. На нашето табло виждаме това, което нашите курсисти усвоят в курса по бойни изкуства, таебо и йога. Децата се учат на устройство на човешкото тяло. Не атакуваме просто човешкото тяло, а се учим и да го лекуваме. Нашите тела са прекрасни и ние трябва да ги поддържаме. Затова курсистите, които са в нашия спортен клуб Орловец, се запознават с основи на китайската медицина, традиционна медицина. Това, което е добро, те го усвояват. Имаме курс по масаж, самомасаж. Някои от тях са много напреднали. Кристиян спокойно може да намества дори вратове на своите салоборници и го прави. Овации за Кристиян. Кристи, ставирате ли ли? Може някой закъсва с врата да да притая. Овации за Кристи. Упражненията от курса по йога помагат на нашите момичета да израснат здрави, устойчиви, красиви. Волята за живот е много важна във всеки един от нас. Затова считаме, че в спортен клуб Орловец практикуването на йога, гимнастика, таебо ще бъде нещо много подходящо, тъй като понякога малките сладолковци се кривят по чиновете и се създават гръбначни изкривявания. За протекция, за профилактика на гръбначни изкривявания, за профилактика на заболявания, препоръчваме на вас, родители, да изпращате децата си да спортуват този прекрасен вид спорт, който е изчистен от мистика, изчистен от всичко, което е свързано с неща, които не бива да практикуват младежи. В чистата форма физически упражнения, вие го виждате, имаме подготвени инструктори, които ще се занимават целенасочено с вашите деца. Нашия прекрасен град има прекрасна природа, в която има много видове билки, които лекуват много заболявания, които заболявания, за съжаление, не пощадяват никой от нас. Затова в спортен клуб Орловец се развиват дисциплини като йога, таебо, масаж, за да подготвят нашите младежи да са устойчиви и здрави, да помагат с успех на баби и дядовци. И сега овации за нашите девойки. И нека да превключим от йога на това, което те са подготвили, таебо. Таебо. Само малко да оправим музиката, че музиката за таебо е по-яка и трябва да я намериме. Секунда. И техниката понякога засича овации за нашите момичета, докато пуснем музиката. Готови сме. Музиката е винаги по-динамична за таебо. Затова нашите момичета са подготвили специален саунд за своята музика. Таебо е дисциплина, която съчетава бойни изкуства, карате, кикбокс и разбира се много гимнастика. Гимнастика, която прави младите
младите хора устойчиви, особено при девойките. Разбира се, тая болност се практикува от младежи. С удоволствие и големите момчета, и малките в нашия клуб практикуват с девойките. Ние създаваме освен диференцирани групи с момичета и девойки, мили жени, заповядайте и вие. Всеки, който се чувства съпричастен към спорта, нека да дойде при нас. Не трябва да сте само малки. Ние каним и дамите, които вече са пораснали при нас. Спортът е много важен за нас. Нашето движение ни дава здраве. И аз искам да поздравя тези момичета, тъй като за много кратко време те успяха да създадат един екип невероятен, който екип успя да постигне много. Овации за нашите момичета. И сега искам да поканя на сцената едни малки юнаци от Центъра за работа с деца, от нашия Център за и така. Овации за нашите малки приятели от Центъра за обществена подкрепа. Те направиха много в своето развитие. Това е Дани и в момента показва упражнението лицева опора. Това е Коко или Коста. Колко много напредна в спорта, независимо, че Коки си има така своите трудности, вие виждате как с успех той прави коремна преса. И сега овации за Радослав. Радослав е едно невероятно дете. Понякога техниката. И така овации. И сега няколко специални упражнения искам да покаже Дани. Дани, покажи своите специални упражнения. Радо седни. Дани е просто талант. И аз мисля, че от него ще стане един прекрасен шампион да радва нашия град. Овации за Дани. И така те са подготвени с Радослав. Това е представяне на така наречения уред бой или тояга в китайските бойни изкуства. Невероятни хлапета са те. Техниката на бамбуковата тояга е много интересна. От древни времена всички, които са използвали бойните изкуства за самозащита, са използвали тоягата, тъй като тя е има във всякакъв вид около нас. Тоягата е най-стария уред, овации за двамата юнаци. И сега искам да им подам една топка. Дани вземи топката. Да видим Коки какво е подготвил. Овации за Коки. О, чудесни сте, чудесна публика има на полски тръмбеж. И така, Коки. Чудесен си, Коки, благодарим ти. Хайде да видим какво са приготвили Радослав с Дани. Чудесно, това са няколко техники. Това са техники на прави удари, техники на въртящи удари. Независимо, че тези деца са малко в по-различен статус, те направиха много. Сега аз искам да ги поздравя и да ги наградя. Елате при мен, юнаци. Коки, ела тук. Овации за Коко. Забравяй, Коки, да спортува с тази топка. Овации за Радослав. Невероятно.
И овации за Дани. Заповядай, Дани. Чудесни сте! Благодаря ви, момчета. И сега нека да слушам на старта на нашето шоу най-малките участници Дарко и Дидо. Наблюдавате представяне на ММА. Мартел Микс Martial Arts. Смесени бойни изкуства. Това показват нашите млади спортисти. Смесените бойни изкуства са връх в технологиите на бойните изкуства, тъй като в тях се смесват технологии от борба, бокс, карате, джиу-джитсу, разбира се от сродните спортове кунг-фу, самбо. Вече няколко месеца Дарко и Дидо усвояват практиката на смесените бойни изкуства. Надяваме се да имаме инструктори по бойни изкуства в нашия град, за да носят славата на полските меч, така както Станислав Нетков с таки успя да прослави България като световен шампион. Надяваме се да имаме такива световни шампиони в нашия град за бъдеще. Убеден съм, че ще ги имаме. На представенията в Горна Оряховица на слайд-шоуто виждате на екрана. Нашите малки юнаци се представиха прекрасно на републиканския турнир по силов трибой и бяха аплодирани от най-силните мъже на България. Овации за Дитко и за Дарко! И това е коронната хватка на Стъки, с която стана световен шампион. Практиката на бойни изкуства иска много воля. В нашия клуб двойката не е оценка, тройката не е оценка, четвърка може рядко да има. Овации за Дитко и за Дарко. И сега да излязат Яво и Боби. Невероятни сте, Боби. Явка, хайде бързо! Бързо, Явка! Ръкавиците слагай! Понякога концентрацията на бойни изкуства е много яка. Наблюдаваме Боби и Яво. Малките мълчугани са протектирани със специални средства, наречени протектори, в случая каски, ръкавици и специални подпедрици. А ако нямаме тези протектори, бихме могли да нараниме телата на тези малки юнаци. Но ние имаме протектори. Абсолютно е невъзможно някой да бъде травмиран. Затова, мили родители, аз зная, че понякога са ви много мили децата. Но практиката на бойни изкуства, затова ги наричаме бойни изкуства. Във виртуалността на бойните изкуства се ражда мечтата на всеки малък човек. Всеки малък човек трябва да надмогне перипетиите в своя живот, трудностите, малките камъчета, които го обръщат. Невероятни са. Овации за малките юнаци. И така малко по-големи от тях. Габриел и Симеон. При по-големите са малко по-сериозни нещата. Габчо и Симеон. Практиката, която те представят, е малко по-сериозна, без ръкавици. Нарочно съм ги
помолил да работят на забавени движения, за да може публиката да вижда чисто хватките, които се правят. В нашия клуб има нещо много важно, което е проектирано на екрана. Прочитай баща си и майка си. Това е първата заповед в нашия клуб. Защото ако някой не слуша, ако някой не уважава семейството си, той няма да уважава после и другите. Чудесно! Малко сериозна хватка. И така, нека да видим и две представителки на нежния пол. Иван, всъщност грешка. Иван и Анабела. Грешката идва от това, че те са близнаци. И понеже имаме няколко със същото име Йоанни, а това е Йоан и Анабела. Невероятни са. Движенията на ръцете и краката са координирани. Тук имаме елементи на бойното изкуство Муай Тай, това са така наречените половинки и кикбокс. Упражненията са адаптирани за малки хора, за да не могат да се наранят. Пълен контрол на движението на енергията и ума се изисква в тази практика. И така, продължаваме с Християн и Йоанна. Невероятни състезатели. И така, едни от най-добре подготвените ни състезатели, това са Христи и Йоанна. Невероятно време отделиха те от времето, което понякога другите почиват, когато другите висят на компютрите или на телевизора, а те се подготвиха, за да могат да практикуват правилно елементите на бойните изкуства, които ви показваме сега. Практиката на кикбокс техниките изисква концентрация, да не нараниш противника. Овации за Криси и за Йоанна. И сега нека да видим две момичета. Елена и Криси. Овации за дамите. Нежните създания, разбира се, играят по-нежно, затова те практикуват таебо. И сега ще видите приложението на нежния дамски боен спорт таебо. Виждате колко внимателно се пазят. Ще помоля Криси да дойде, да вземе Боби до него и да се грижи за него, а Юксел да се грижи за Владо. По-големите винаги се грижат за по-малките в нашия клуб. Нека да се разходят малко, тъй като много енергия имат. Нека да бъдем толерантни един към друг. Бойните изкуства учат на толерантност, на уважение. Ние винаги трябва да правим така, че с благородството на големите да даваме пример на малките. Невероятни са тези дами. Понякога се смущаваме, но тези дами са невероятни. Овации за двете дами. И така, Христия и Кристиян. Имаме пак една смесена двойка. Невероятно се представихте. Благодаря ви.
внимавайте това момиче, защото тя е невероятно подготвена. Внимавайте какво правите. И така, продължаваме с Владо и Реди. Хайде сега, Владко, толкова много енергия има в теб. Покажи, ти си толкова добре оборудван. И тази кака е твой партньор. Овации за тези невероятни младежи. Владко и Реди. Реди е толерантна какичка, която с много търпение помага на Владко да усвои тренировките. И аз се надявам нашите младежи с удоволствие да спортуват в нашия невероятен край, който има невероятни дадености. Ние сме направили един малък проект с нашите приятели за това, което може да се случи в Полски Тръмбеш. Харесали сме си местността Крушака, там където е басейна, да се превърне в едно райско кътче за нашия град. И така, овации! Габриел и Габриела! Добре чувате, Габриел и Габриела. Ще представят женска самоотбрана. Габриела срещу Габриел. Габи и Габриела. Габи, разбий го. Той е нахален, но тя е много добра. Може би той не се спира пред нищо, но тя ще го спре. Не искам да съм на мястото на това момче. Направо не искам да съм на твоето място, Габчо. Невероятно момиче! Внимавайте, когато каните това момиче на разходка. Не си позволявайте неща, които тя не иска. Страхотни сте! Направо ми разби. Какво правиш ти, бе? Много сериозна подготовка. Добре. Овации за Габчо и за Габриела. И така, много сериозен спорт като Муай Тай ще бъде представен от Христо и Ивайло. Сериозни състезатели, оборудвани с протектори, хора, които не ги срещате на улица. Макар и с не толкова голяма възраст, това са много сериозни момчета, които практикуват един сериозен спорт, който е наистина разбиващ. Въпреки че благородството и в домата не им дава възможност да се наранят, ние нямаме наранени деца, а вие видяхте, че когато имаме някакъв проблем, можем да се справим с него. Вече някои от нашите момчета са обучени за масаж, обучени са за взаимна помощ в травми. До сега не се е случвало да имат сериозни травми нашите деца и ние с всички треньори в целия екип и с управителния съвет, разбира се, се опитваме да работиме, за да може децата ни да израснат прекрасни младежи, прекрасни момичета и момчета, които да изграждат нашия роден край. Повярвайте, ние наистина имаме прекрасен роден край. И така, овации. И така, тук сме подготвили нещо невероятно. Една викторина сме ви подготвили. Искате ли викторина? Не чух, искате ли? Кога Полски Тръмбеш е обявен за град? Кога Полски Тръмбеш е обявен за град? Не мога да се намеря подаръците. Къде са ли подаръците? Тук имаше един кашон. Да, чудесно. Кога Полски Тръмбеш е обявен за град? Не чух. Не чух. Кога? Година искам да чуя година. 64-та. Тук една дама каза 64-та. И получава един шоколад. Да, нашия град Полски Тръмбеш, овации за дамата. Обявен за град през не толкова далечната за някой от нас с побелели глави, 1964 година. Как можахте да го напишете толкова дребно? За 53 годишен мъж трябват очила и така. Какво означава името на града?
О, събудете се, какво означава? Добре, съгласен съм до тук. Добре, обаче да продължим. Радо? Дани, овации за Дани. Така, обаче да продължим по-нататъка. Трамбая означава подготовка на земята преди почистването и от треви. Трамбовам, трамбая. Знаехте ли това? Май не. Обаче сега искам да го запомните. Трамбая, трамбеж, трамбовам. Обработване на земя. Как ви хвана, как трамбеж цени. Как може да не се знаете името на града? И така, кой е първият кмет на град Полски Тръмбеш? Не мога да повярвам, че не може да кажете. Първият кмет на град Полски Тръмбеш е... не съм аз. Пред мен стои сегашния кмет и използвам възможността да му благодарим за всичко, което направи за нас. Овации за господин Чакъров. Защото ние имаме този прекрасен клуб благодарение на него и на общината, която той ръководи. Овации за нашата община. Ама няма се измъкнете. И така, кой е първият кмет на град Полски Тръмбеш? Господин Борисов, кой е първият кмет? Че сте ми най-близко. Да сте чували за Дамян Йорданов Илиев? Ами нека аз да ви кажа. Първият кмет на град Полски Тръмбеш се казва Дамян Йорданов Илиев. Поне така ми е написано във викторината. Добре. И така, кога е открит музея в града и кой е основателят му? Имаме музей в нашия прекрасен град. Колко са ходили в музея? Първите трима, които вдигнат ръка, ще получат награда. 2-3. Готово. 1, 2, 3. Така, кога е открит музея в нашия град? Как скоро, бе? Абе, ви не живеете ли тук, бе? Така, 2009 първи път? Не! Барни. Добре, продължаваме нататък. Така... сега, чакай да хвана нещо тук от... Великденско. Ма забравих въпроса. Кога е празникът на града ни? Теди беше първо. Чудесно. Продължаваме нататък нашия малък. Кога е основано, сега ги хванах надясно, кога е основано училище Цанко Церковски? Кога бе? Първи път, не позна. Внимавай, даже и датата имам. Кога е основано училище? Има ли ученици тук? Чакай да видя, че не довиждам нещо. 69-та първи път, не. 7-9, втори път, не. 81-та Йоанна, овации за Йоанна. Йоанна, ти без това точно шоколад си го искаше. Заповядай. Така са ми написали в... Директорката на училището ще каже. 1873. Тогава овации за директорката, тогава шоколадата за директорката. Подай на директорката да се подмажеш. Овации за госпожа директорката. Така продължавам. Аз съм само един водещ. Бледен юноша само съм. Каквото са ми написали тук, сценаристите, това давам пред вас. Не ми се сърдете. Простете ми, моля. Обаче сега има един много сладък въпрос. Кое е родното място на Цанко Церковски? Сега. Видях, Полски Тръмбеш. Косял? Готов си? Ти си? Можеш ли да хванеш? Аз сега да видя на какво съм те научил. Това е на дете за работа с деца. Добре, подайте му лицето, то си е на кос.
Така, и продължаваме нататък. Кой е бил директор на училището в града цели 25 години? Явно ученик от училището го е писал. Кой е бил директор на училището в града цели 25 години? Кой е? Точно така. Кой? Кой го казва, да? Айде, децето. Готови? Честалата ръка първа. Още пак. Така. Как е името на сегашната директорка на училището? Бързо! Заповядай. Продължаваме нататъка. Правилно ли казаха? И аз сега да попитам. Сега, само малките. Само който е от 10 години надолу, мога да кажа. Добре, който е между 10 и 12 години, може да кажа. Как? Добре, за всички. Само за първите 3 реда. Как е името на нашия кмет сега? Добре. Едно. Чакай. 2. Кой? 3. Чудесно. И сега да видя края на викторината. Каква е средната надморска височина на град Полски Тръмбеш? Не. Първото. 44. Точно, 44,80. Добре. Ами и в Троя са се водили битки за Елена и сега Елена отговори. И така последния въпрос. Как е името на хотела в центъра на града? Добре. Лицо точно когато давна го мериш. И така продължаваме с представенето на спорта джудо. Йоанна и Александър. Овации за нашите по-големи състезатели. Йоанна и Александър. Спукана му е работата на Александър и ще видите защо. Овации! Джудо е невероятно и атрактивен спорт. Когато го създават джудо ръкамо, така ще ви изтупа пушата, ако се захванете с това момиче. Ами техническа подготовка. Трябваше да изтупаме татамидата, като ги пренасене, но тъкмо ще покажем силата на Йоанна. Невероятно. Когато Джигоро Кано създава от традиционните японски хватки системата джудо, джудо значи мек път. Джу меко, до път. Джудо значи мек път. Пътят на доброто. Който не разбира от добро, разбира от хватки. Как е казал Хун? Овации за невероятно. И така, Теодора и Йордан. Овации за благородниците в бойните изкуства, практикуващи джиу-джитсу. Хватките в джиу-джитсу се характеризират с по-малко употреба на сила, но за сметка на доста повече интелектуален момент. По-малко употреба на сила, но повече употреба на интелект. Виждате, че хватките използват повече силата на противника и специални лостови системи в слабите места. Обикновено бойните изкуства не се използва сила, практикуват се с интелектуална възможност за развитие на личността. Използва се силата на противника повече. Овации за Теодора и Данчо. И така, Християн и Митко. Това са по-сериозни състезатели. Не се нуждаят от представяне.
Те са редовни посетители на тази сцена, участват с успех в театъра. Подготовката е нелека. За да облекат кимоната и силните пояси се изисква много време. Отделяне на време от времето за шляене по улиците. Надявам се, че между вас няма хора, които се шляят безцелно по улиците, или поне след нашия спектакъл много от малките юнаци ще се замислят дали да си губят времето, дали безцелно да чукаме на компютъра в Фейсбука, дали да гледаме глупави филми по телевизията или да осмислим нашия живот, като практикуваме бойни изкуства или някакъв вид спорт, като помагаме на родителите си, като осмисляме живота си, а не безцелно просто да си губим времето. Невероятни младежи са. Много търпение им отне това. Ще видите сега на нашия екран това, което младежите от спортен клуб Орловец искат и ме мечта да се осъществи на местността Круша. Господин Борисов, Крушовец ли беше? Крушака. Още не мога да го запомня. Крушака, много ми хареса. Крушака не звучи като Банско. Крушака не звучи като Боровец. Такъв полигон бихме желали да имаме. Надяваме се, че ще ни подкрепите. Подкрепите в изграждането на един полигон за практикуване на бойни изкуства, Survival полигон. Единствения полигон в България. Полигон нека бъде тук при нас на местността Крушака. На местността Крушака да практикуваме нашите любими бойни изкуства. Младежка техника колона. Техника за шампиони. Овации за Митко и за Кристиян. И сега нека да видим бойните изкуства в действие. Две млади дами ще покажат със своите екипи това как можем да използваме бойните изкуства в екстремна ситуация. И така Наталия с своята група. Овации за Наталия и на всички, които ще участват в тази асистенция на бойни изкуства. Не ви чувам, овации! Какво се случва тук? Много сериозна работа. Какво може да прави една дамска чанта? Една дамска чанта може да направи много неща. Включително и да ни защитава. Овации и така, теми с тези, които ще я асистират в този вид комите. Хапко комите се нарича на езика на каратистите или борба срещу няколко противника. Полигона, който си мечтаме с нашите приятели, овации и така Крис и Данчо да си продължат. Двама от състезателите са подготвили невероятна практика на Винчун. Лепкави ръце се нарича тази практика. Това е много популярна практика. Ще кажем само, че това е спортът на така наречения Брусли. Това е база за всички видове практики в някои от специалните служби, в военните подразделения се използва. Дори и родната полиция, като ни пази, практикува някои от тези практики, тъй като понякога има палави граждани, които трябва да са така в вид удобен за съжителстване от останалите.
Разбира се, това си е право на всеки да прави каквото иска, но да не пречи на другия. Затова практикуващите бойни изкуства усвояват умение, когато някой наруши обстановката и заплаши тяхния живот и здраве на него или на близките му, той да използва наученото и придобитото. Разбира се, когато е необходимо, това се използва, когато не е необходимо, това не се използва. Ще помоля Юки да се погрижи за Боби. И така продължаваме. Ще направим една малка пауза с Теди и с нейната невероятна японска поезия. И така, Теди, ще дам микрофона на Теди. Трябва да имаме втори микрофон тук. Хайде, Теди, заповядай. Едно. Благодарим, овации за Теди. Практиката на бойни изкуства е свързана и с култура. Всички практикуващи бойни изкуства се занимават с калиграфия. Ние използваме лява и дясна ръка, като пишеме, и като симетричността в бойните изкуства развива и двете полукълба на мозъка. Нашите ученици получават задание да пишат диктовки с лява и дясна ръка едновременно. Дори като ги сменяте сега, Теди е невероятна илюстрация на подготовката на нашите млади хора в бойни изкуства в областта на култура. Япония е страната на поезията и поетите. Според японската естетика, словото притежава душа. Танка е основен поетически жанр за японската литература. В късната класическа епоха е имало обичай танка да се съчинява от двама поети. Единият съчинява първите три, а другият останалите два стиха. Хайку е най-късата поетична форма в световната литература. Състои се само от 3 реда. Говори се, че танка и хайку са прекрасните листа от хилядолетното дърво на поезията на Япония. Ума но найши. Дори да ме забравиш, замълчи за това. Остави ми за спомен недосънуван сън от мимолетния ни свят. Не е любов, нито мечтание, само сянка от копнеш, лунен лъч в облак притихнал. Душа самотна в дъждовна тиха вечер, тъга и болка. Галовни ноти от прозорец далечен се леят в мрака. Дъждовни нежни капки душата милват, а някои там сълзите събира в шепа. Любовни мисли под лунните лесници, сърца танцуват. Рисунък нежен, движения изящни, витае нега. Милувката на вятър звездите пали, с усещане за вечност мигът отлита. Иса. Красиво се издига хвърчилото на циромашката колиба. Не плачете цикади, няма любов без раздяла дори при звездите. От сборника на Хитомаро. Да знаех, че мъка има в любовта, бих станал роса. Нощем да се раждам, да умирам сутрин. Дъждовни капки, дзянха. Понякога в душата ти внезапно опустява. Като градина след дъжд, някакви неща по контурите в края се приплъзват. Ти усещаш, проблясва керемида. Или може би лист накланя се, надолу увисва. Вода изтегля се, окръгля се, капка по капка, устремно, неясно. Падат, натрушават се и пак гъвкаво, меко се сливат, разпръскват се и накрая замират. Ти знаеш, локвите ще пресъхнат, в този миг душата ти пак ще бъде огряна от топлото слънце. Овация за Теди. И сега ще направим една връзка. Бойните изкуства са биомеханика. Нека демонстрация на животни в бойните изкуства да направят нашите невероятни млади хора. Йоана и бързо! Боби и Дитко. Хората имаме къса памет в нашите забързани дни. Понякога забравяме естествените неща. Животните са естествени.
Затова движенията на животните са дали основата на бойните изкуства. И така нека да видим котка. Движението на котката, което използваме. Яо! Котка. Котката е в основата на блокиращите движения на бойните изкуства. Хайде сега да видим жерава. Поетично, както в поезията жерава. Бутаме с крилата и блъскаме, като птица, която запазва своите малки. Така се запазваме в движенията на бойните изкуства. Хайде сега да видим половинките на скакалеца. Скакалецът има дълги крайници, затова ги използва скънати наполовина. Лакът, коляно, лакът, коляно. И така са се родили мощните техники на Муай Тай. Ударите с коляно и лакът. Хайде сега да видим змията. Тогава, когато не разбира, ние прихващаме противника и бързо съпареме. Клъбваме като змия. Хитри и матри. Хайде сега да видим конят. Конят рита бързо. Ако ни нападнат, ние ставаме кон. Ритаме бързо. Хайде сега да видим мечката. Мечката. Мечката настъпва тежко и пласка. Овации за нашите невероятни деца. И така, връщаме се към това, което всички обичат да правят. Игра с топка. Дарко с топка. Хайде, Дарко! Топката е невероятен уред за игра. Всички обичат да играят с топка, затова в бойните изкуства винаги има упражнение с топка. Както топката е идеалната сфера, така енергията, като се балансира с топката, формира в нас усет и чувство на спокойствие, тишина и дълбочина. Който изтърве топката на тренировка, прави 20 лицеви упори. Овации за Дарко! Топката не се важи за баскетбол. Изисква се сръчност да боравиш с баскетболната топка. Сигурно, ако изпратиме батко Кръси, който е баскетболист, ще може да се справи, но не сега. Не сега. Няма, не бай се. Овации за Дарко! И така ще помоля за повече внимание. Нека Митко, който много сериозно тренира, ще ни представи част от движенията на бойното изкуство кендо, изкуство на меча. Овации за Митко. Кендо е много мощно бойно изкуство. Кен значи меч, до значи път. Кендо, пътят на меча. Сериозна концентрация се изисква. Трябва да имаме стоманена воля, както е твърдо стоманеното острие на катаната, с което Митко ще направи демонстрация. Това е реална истинска катана, невероятен оригинален самурайски меч, който е в ръцете на майстор. Много месеци на целенасочена трудна игра. Хиляди години мечът е бил основно оръжие във всички въоръжения и във всички армии. Не случайно скоро школа Магнаура е подготвила бъдещите владетели в изкуството на меча. В нашия клуб се практикува изкуството на меча, кендо. Но до него отиват само инструктори, които са преминали през обучение, бойни изкуства и са доказани като спокойни личности, които в обществото могат да балансират между хората и да няма наранени нито в чувствата, нито в физиката. И така, нека да видим какво са приготвили Кристиян и Митко. Острието на меча дали ще бъде достатъчно силно. Вие знаете, че ако този плод не се разрязва от остър режещ предмет, той разлива своя сок. Да видим какво ще направим Митко. Перфектно, перфектно, перфектно. Много трудно, тежко упражнение. Много трудно, тежко упражнение. Изисква се концентрация. Младият самурай е концентриран. Я покажи половината на разрязания протокол. Да видим нещо да не си го лепил. Или успя да го улучиш. Може ли гледаш дамите? Много дами има тук. Овации за Митко. Да видим какво е приготвил Митко по-нататъка.
Не знам. Те сами се готвиха. Може би салата ще ни приготви с самурайски меч. Това невероятно, уникално да видите как се приготвя салата с самурайски. Габчо, ти къде отиваш, бе? Само ли му режи главата, нали? Не. Добре. Страхотна грижа имаме за нашите ученици, тъй като не може да си позволим да рискуваме нараняване на дланта, затова използваме протектор. Перфектно. И това е ябълка, това не е портокал. Ябълката е по-твърда. Овации за Митко и за Габчо. И така, нека да представим един невероятен уред. Тояга и Дитко с тояга. Не. Дитко ще използва 2 токена. Митко използваше 1, а Дитко ще излезе с 2. Овации за Дитко. Къде са твоите бокени? Тя някой да му направи услуга да му ги подаде. Тук ела. Чудесно, виж от две страни какви приятели имаш. От всякъде мечури се подава. И така овации за Дитко. И така, които са гледали филмът Гладиатор, могат да видят главният герой сега. Главният герой, който виртуално в продължение на седмици тренираше с мечове по-големи от него. Дитко е невероятен като личност, като воля. Той е много напредна в бойните изкуства и носи с радост фланелката на спортен клуб Орловец. Невероятен състезател. Може би в миналото римските легиони щяха да имат такъв Цезар за ръководител. Овации за Дитко! И така, ще представим тоягата с Дарко. Тоягата е уред, който е невероятно труден за употреба, особено ако трябва да се играе в бойните изкуства. Бамбукова тояга и Дарко. За историята на тояга няма да говорим, тъй като тояга има навсякъде, само внимавайте да не гръзвате тоягата. Като не слушате вкъщи, родителите имат право да употребяват тоягата. А вие нямате право да не слушате родителите. Овации за Дарко. Нека да видим малко по-сериозна работа с тояга от Димитър. Димитър овладя основните елементи на работа в кендо и в кобудо. Кобудо е система от няколко уреда, ще ги видите след малко. Това е тояга, тонфа, нунчако, кали и разбира се, катана. Невероятен млад състезател, който може би ще бъде една от нашите надежди в Холивуд. Мечтата на Митко е да стане един успял артист в надпис. Овации за Митко. И сега нека да видим други от уредите в кобудо, нунчако. Нунчако се е използвал в миналото като селскостопански уред. Сега Ивана ще ни покаже какво представлява нунчако. Нунчако е бил в миналото уред, с който са глухали ориза или пшеницата и са отделяли семената от класа. Покажи ми как са глухали. Когато се пожене пшеницата или ориза, за да се отделят зърната от сламата, се е използвал този уред. И когато лошите самураи с мощни мечове, лъкове, ножове са нападали селените са създали една система, с която се използват своите селскостопански уреди за защита. И сега ще видите това в демонстрация на Йоана. Ще помоля Юки да се погрижи за малките. Батя Юки, това е любимият треньор на малчуганите. Юксел е много изграден треньор. Вече месеци наред с благородство и търпение. Овации за Йоана. И така, Боби, хайде сега да покажеш твоето изкуство. Невероятните бойни пистюли на Боби. Боби и шаолински бойни пистюли. Не закачайте това момче, като си мислите, че той е нежен и с тези пистюли ще ви погали. Хайде, Боби. Надяваме се, че ще развиваме и спортна гимнастика с акробатика. Имаме бънжи за салта в нашия клуб.
сега в новия спортен комплекс на местността Крушака. Надяваме се, че ще развиваме нашите секции по гимнастика, аеробика, балет за момичетата. Мисля, че ще успеем да се справим с помощта на вас, тези, които сте в залата. И разбира се, на общината, надявам се. Овации за Роби! Невероятен е Боби. Я шпаната напред към нас, Боби. Я напред. Боби. На бис те викаме. Бис. Овации за Боби. Кай е шпагата към нас? Към нас с лице искам да си. Браво! Овации за Боби. Шпагатът е част от подготовката на младите спортисти. И така, Томфа и Габчо. Томфа, преди да се използва като много могъщ уред, включително и от полицията за защита и самоотбрана, разбира се, в някои случаи може да се използва за нападение на непослушните, е бил дръжка от мелничка. Когато самолетите са нападали северните в селата, те са очупвали дръжките на мелничките за ориз и са ги използвали като мощен уред за защита. Томфа или дръжка от мелничка. Дръжката от мелничката, с което са мелели оризчето да си правят оризени питки, изведнъж се превръща в мощен уред. И сега родната полиция използва този уред Томфа като палка за непослушните. Надяваме се, че ние няма да използваме никога това. Всъщност тези уреди не се използват за нападение, а само за виртуозна практика. И така, нека видим и Явор. Хайде, Явка, покажи ти какво можеш с Томфата на Сандокан. Тези, които са гледали филма Сандокан от по-възрастните знаят. Тук сигурно сте гледали кино в този салон. Филма Сандокан, помните ли го? Като излезе оня индиеца с две дървени трупчета, какво ги направи? Хайде, Сандокане! Невероятен е. Дървени малки трупчета. И така, нашето шоу браво, Явка! Овации за Явка! Явка, поклон! Без да се притесняваш. И така. Християн и неговите малки тояшки, наречени Кали. Кали, ама не като Кали певицата, а Кали тояшките на Криси. Овации за Криси. Наблюдавайте този младеж. Наистина той знае какво прави. Невероятно е тренирал с много виртуозност. Иска се невероятна виртуозност да можеш да координираш и двете половини на тялото си, да работи мозъка, за да могат да работят ръцете. Невероятен е. Овации за Криси. И сега нека да направим едно обобщение на техниките с невероятния Митко и неговата група. Овации за хап по комите на Митко и асистиращата му група. Нещо са ни приготвили. Даже ще ни приготвя микрофона. Хайде да видим сега какво ще се случи тук. Какво ще се случи и с ученическия част на трамвай номер 5. Хайде да видим. Ти кой си е? А ти си добре ученик. Вие кои сте, бе, Габчо? Вие сте лошите ученици. Ко правите, бе? Не са тия цигари? Хайде, Митко. Не може така. Ще го нападат. Ето ученическата чанта как добре се използва. Якето. Якето е невероятен уред за самозащита. О, момчето си сваля колана, независимо, че има нож. Използва своят колан за самоотбрана. Сега, Митко, искам да ви помоля да го направите на забавени движения. Бавно. Същото, но забавени движения. И ще обясним какво правим в момента. Докато се подготвят, нека да се подготвят спокойно нашите приятели. Нека да обясня само, че на забавен каданс ние ще успеем да видим съвсем бавно. И искам да пусна един поздрав, тъй като аз съм учител, искам да поздравя от учениците всички учители с този поздрав на Росица Кирилова.
за всички учители от град Полски Тръмбеш. Разбира се и директори, защото и директорите са учители. Бавно се използва чантата. Чантата е невероятен уред за самоотбрана. Ученици, ако ви нападне някой, използвайте якето. Якето е невероятна възможност, когато ви нападнат, да го използвате като уред за самоотбрана. Разбира се, обувката също. Коланата от пояса. Сега, искам да се изправите. Митко, останаха ли ябълки? Вземи едната ябълка. Искам да обградите Митко. Митко, вземи една ябълка. Да си служи го на земя. Служи на земята тази ябълка. Така. Свали се един чорап. Сега ще видите как чорап се превръща в невероятно мощно оръжие. Служи ябълката в чорапа. Така. Хайде, заобиколете, Митко. Внимателно да не щупиш някоя глава. Ако ви нападнат на улицата, имате само чорапи, навеждате се, вземате камък, слагате го в чорапа и го разбивате. Няма значение с какво е облечен. Затова престъпниците, като се карат по лесно, им се свалят и чорапите даже. Така ли е, господин Александров? Овации за заместник началника на Народната полиция в нашия град, който е председател на клуб Проморец, господин Анатолий Александров. Благодаря ви, невероятно сте. И така, нека малките да излязат да представят своят спаринг. И така, овации за най-малките юнаци. Дарко, Владо, Дидо, Явор, Пели. Невероятни сте. Петимата самураи. Трябваше още двама и да стане 7-те самураи. Ма те петимата са повече от 7-те. Нека се подготвя шеварито вече. Хайде, излезайте, изнасяйте големите тухли и цигли, докато малките се бият и представят своята техника. Вие подготвяте юнашко трошение на цигли, тухли и подобни неща. И така, предстои ни най-сериозният тест в бойните изкуства. Това е тестът Шевари. Тестът Шевари е наистина доста сериозен и като тест е подготвен от нашите невероятни курсисти. Тестът Шевари е проверка на подготвеността на каратистите за битките. Ние ще се опитаме да покажем силата на бойните изкуства и защо искаме такъв полигон да имаме подготвен на местността Крушака. Не само за нас да идват гости, а може би нашите пожарникари и полицаи също ще тренят на такъв подобен полигон, който е изнесен на таблото. А може би и туристи ще посещават нашия роден край, като използват минералните води на нашия басейн. Ще оставят паричките си в нашите хотели и магазини и ще бъде хубаво за всички. Надяваме се с този тест Шевари да провериме дали тези момчета заслужават поясите, които носят. Син пояс е много силен тест за подготовка в бойните изкуства. Син пояс се дава само за треньор, който е вече с ранка на младши инструктор. Ще видим дали Димитър ще успее да се справи. Ще видим дали и други от малките ни приятели ще успеят да се приборят с тези здрави препятствия. През това време искам да помоля за тишина. Много често си говорим за смисъла на живота с нашите приятели на спортния клуб, тъй като бойните изкуства са част от подготовката, но понякога погрешно се мисли, че бойните изкуства формират агресия. Затова искам да ви пуснем една песен, с която да ви поздравиме на един прекрасен наш изпълнител, който е с невероятен текст. От своя хляб, ако си дал разпитника, дори скрит залог от своя огън, ако си дал... И така, нека да завършим преди шеварито с сериозен спаринг между Юксел като инструктор и Димитър. Живота по себе си. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си.
ли са Юксел и Митко? Нека се подготвят. Приятелството е нещо невероятно и Георги Христов много добре го казва в своята песен. Отново верни приятели. Вълнуват се младите приятели. Това, което се случва е нормално. Те са много добре подготвени. Нека да видим тези момчета, които са уникално подготвени. Това вече се прави по състезание. Аз не знам какво са подготвени, но това трудно се режисират, те просто се бият. И това, което правят, аз не мога да го спирам. Единствено като треньор знам, че те са много добре подготвени, протектирани са. Не могат да се случат фалове. Добре, добре. Помогайте само да не спаринга им повече от минута. И така, готови сте за шивари вече? Сега искам осветление на сцената, ако може. Ако не може, ще бъдем без осветление. По какво? И така, всички, които ще извършат теста шивари, нека си минат на местата. Дарко, Йоанна, Габриел, Кристиян, Ивайло, Димитър. 1, 2, 3. Десно, чудесно. Готови ли сте? Докато се подготвят състезателите, нека нещо да пуснем, на което може би някой ще се засмеят. Това са стари кадри от нашия роден град. Може би вече някои малчугани са пораснали след нас. Може някой да се разпознае на тези кадри. Вероятно е известен този филм. Виждам, че се усмихвате. Някои от децата разпознаха своите родители на тези кадри, и дядовци, и баби. Може би някой пораства. Тук вече казва, това е майка ти. Добре, радвам се. Значи това е едно интересно минало на нашия град, на нашия прекрасен град. Ние имаме прекрасно минало и се радвам, че сме заедно и се радвам, че може би ще имаме едно прекрасно настояще и бъдеще, но това зависи от вас, зависи от нашата община, зависи от нашите младежи. Ние имаме едно прекрасно поколение, което се надявам да изгради нашия роден край като един прекрасен край. Останете до края на шоуто, защото нашите млади спортисти са подготвили стихотворения за нашия роден град. Подготвили са невероятни слайдове за нашия роден град. И невероятна програма, с която ще завършим след тези демонстрации на сила, която ще направят нашите състезатели, които са така по-силни, практикували по-дълго време. Така, готови ли сме вече, Витко? Готов ли си вече? Така, ама хайде път на малките. О, Дарко е най-малък, шъл пояс. Не, Йоанна, дама.
Овации за Йоана. И така техниката, която ще използва Йоана, коя е Йоана? Кенцу чук. Хайде да видим. Шивари с чук. Изисква се много силна концентрация. Силата додолу, прицелваме се в препятствието, но бием додолу. Браво! Който чука сега все за на душеците отзад и чака да видите. Готов ли си, Дарко? Какво ще използваш? Ще използваш концентрация. Ще използваш концентрация с тежо, длан. Най-мощната част на тялото на горен крайник, това е дланта. Дланта трябва да проникне дълбоко. Овации. Гадо ти какво ще използваш? Лакът. Емпи. Емпи се нарича на японски лакът. Може би бъдещето да изучаваме някои от азиатските езици, може би китайски. Използвам тук. Така. Да. Хайде да какво ще направи Габи. Дълбоко спомнихме, чудесно. И сега Виктор да се подготви, аз използвам случай господин Виктор Азманов, шоуински шампион, ни предложи, че можем да направим правилка по китайски в нашето училище. Китайската страна е готова да направим необходимото, трябва да направим и ние. А една правилка с китайски език в нашето училище може би ще бъде нещо невероятно. Митко, ти искаш ли да учиш китайски? Аз знам само Чан Кайши. Кой е Чан Кайши? Кой е Чан Кайши? Не знаете кой е Чан Кайши? Добре. Кой е Мао Цзедун? Тук имам за награди за раздаване. Къде се намира Китай? В кой континент? В Азия. Хайде ми те си. Дълбочината на сейкенът е невероятно мощно средство за нападение. Сейкен значи умрук. Митко ще използва сейкенът си за разрушаване на това голямо количество цигли. Изисква се концентрация. Овации за Митко. И виждам, че са се подготвили други за чукане. Добре, за рията на другите. Нека да не отказваме на тези, които днес искат да опитат късмета си, но малко по-бързо да се случат нещата. Сега ще направим една малка игричка с публиката. Не обичате ли игри с публиката? Добре. Какво значи карате, ми кажете? Какво значи карате? Не е достатъчно. Добре, съгласен съм. Там маника, който е на парното, нека да получи своята награда, но не е достатъчно. Кара. Какво е кара? Ръка, показвам ви го. А те. Не, кара не е ръка. Кара е празна. А какво е ръката? Значи остана те. Няма да получите, аз го казвам. Така, вафла. Няма остана вафла. Не е вафла, а китката. Вафла. Добре. Станислав Нетков, откъде е родом? Може някой да ми каже? От Обединение, правилно. Добре. Я да видя, готови ли сте вече? Продължаваме. Сега, какво освен карате, бойни изкуства и т.н. се тренира в нашия клуб? Тези от първите трябва да мълчат. Тези от първите... Тенисна маса за Ицо. Не можаха да познаят другите. Тенисна маса. Сега има много интересен подарък. Ще го дам на този, който познае как са оповестявали събитията. Те да мълчиш там, защото ти видя какво държа. Как са оповестявали събитията? Нямало е медии, нямало е радио, нямало е вестници. И когато трябва...
обаче ако го хвърля, рискувам да ударя шефката си по главата. Овации за госпожа Генова. Невероятен шеф, аз съм много доволен от нея. Може ли да предадете на момиченце до там отзад? Чудесно. Използвали са тъпана. Как се е наричал човекът, който е бял тъпана? Абе, тъпанар, правилно, тъпанар, обаче аз пай съм тъпанар, щом нямам кола да ти дам, обаче ти получи шоколад. Добре, значи, той се е казал тъпанар, но има точно име, не е тъпанар. Разсилен. Добре, готови ли сте вече? Хайде сега овации за тези, които са на сцената. Чудесно. Кой ще бъде първи? Най-малкият, добре. Жълтия пояс. Той не е много малък, ама давай си милията си. Разбий ги. Добре, така остава. Добре. И Криси. И сега имаме една невероятна възможност. Благодаря ви, момчета. Нека кажа нещо за нашия спонсор днес. Фирма Бритус. Да. Все пак трябва да се знае, че тези прекрасни фланелки. Ясно ми е едно хубаво момиче да покаже, това е нашето лого. Това е логото на фирмата. Ето там, което осигури възможности. Благодарим на господин Григоров за това. Сега ще помоля Криси, Боби и Дарко да излязат и те знаят защо. Само че Криси, нека да вземете трикольора и да подготвяме. Хайде да видим с какво ще завършим. Нещо невероятно са подготвили нашите млади приятели. Така, нашата родина е прекрасна и ние и така ще ви дам микрофона. Нека поред. Първо нека да е Дарко. Малко по-високо. Аз съм българчин, силна майка ме е родила, скупост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче, свободно в край, свободен, аз живея. Всичко българско и родно любетаче и миля. Аз съм българче и расна в дни велики в славно време. Сил съм на земя прекрасна, сил съм на юнашко племе. Овации, само че знамето трябваше да го развеете. Айде сега Боби ще развее знамето. Нищо, разнапете го. Ми технически подробности. Суми разума дали ме да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли неща. Всичко видиш от небето, зло до мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот. Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Може ли да кажем амин на това? Амин. И сега имаме една изненада. Един невероятен младеж е написал едно стихотворение за нашия прекрасен град. И така, овации за Кристиян и неговото стихотворение е нашия полски Трандеш. Градът на нашите мечти е тук пред нашите очи. Разцъфва, хубавее всеки ден,
като люляк скоро украсен. Навсякъде, където и да ида, се връщам тука да те видя. Израснал вече окрилен, съм горд, че тука съм роден. Българче съм и обичам, по родните поляни аз да тичам, с усмивка като пававо дете, обичам този град с моето сърце. Зелените дървета, прекрасните цветя, усмихнатите хора са моята мечта. Полски тръмбеж, мой роден край, ще те обичам аз до край. Овации за нашите невероятни младежи. Невероятни са. И искам да завършим с една невероятна песен и слайдът на нашия град, на нашия невероятен съгражданин Веселин Маринов. Искам да пожелая на всички, които... Хайде по-бързичко! И искам да благодарим за всичко на нашия уважаем кмет Георги Чеканов. Да благодарим на целия управителен съвет на спортния клуб, на Първа Бритус, на нашия председател. Ще помоля председателят на спортния клуб господин Анатолий Александров да дойде да поздрави нашата невероятна публика и нашите състезатели. Заповядайте, господин Александров. Аз първо искам да благодаря на господин Кирилов, че създаде тези момчета този отбор и се надявам да напред още млади хора да присъстват в отбора и да продължим в пътя. Благодаря. Господин Чекаров, ще кажете няколко думи? Заповядайте. Благодаря, господин Кирил. Добър вечер на всички. Искам от мое име да благодаря на господин Кирилов за краткото време, това е по-малко от 4 месеца. Той тук пред нас в момента демонстрира една програма от повече от час и половина и което е по-важно, лично аз виждам много усмивки по лицата на децата. Виждам, че те продължават с интерес да посещават тези занимания. Така че